Питаш ли ме какво ми е? Дай ми да се напия братле. болката да спре. Братле. Да я забравя. Спри за малко. Оф, леле. Толкова Моля спрем за малко. Мога ли аз сега ти запея? Ой, на мъжикът. Чакай, не, това е една военна песен. Не е това. Питаш ли ме какво ми е? Какво го запееш хубаво? Как живея без И колко нея? имаш над Питаш 10 ли 000 ме? фенки? Сърце Не, ти си човек за завиждане. Ти си човек леле. за завиждане. Слава на Бога, аз не съм един от тях. Питаш ли ме какво ми е? Как живея без нея? Питаш ли ме? Сърце боли ме. Оф, леле. Добре, може още едно. Питаш ли ме? Брат, моля да спреш тази китара. Стига с тази китара, бе, брат. С тия дрънка. Стига, бе. Спри малко, бе. Не дай пя. Спри. Не дай дрънка. Стой за малко така. Стой. Спри за малко. Спри се. Престани. Питаш ли ме